Друго си е да прочетеш една книга април 24 и да пуснеш ревю в Goodreads и видео в Instagram за нея март 25-та. Talk about time blindness. Anyway, да не държим на тия работи и да вземем да си поговорим за небезизвестната Емили Хенри и най-новата книга Funny Story, преди да е излязло най-новото и заглавие Great Big Beautiful Life и да ни е накултирало емоционално пак за още една година напред. На този етап едва ли има някой, който да не е чувал за авторката или за книгата като цяло. И това е една история за библиотекарката Дафни, която преживява тежко предателство от годеника си, който я напуска заради дългогодишната си уж само приятелка Петра. С разбито сърце и илюзии и без покрив над главата си, Дафни се обръща към единствения човек, който би могъл да я разбере в цялата тая история. Майлс. Другият човек пострадал от предателството на Питър и Петра. Питър и Петра! Емили Хенри има доста извратено чувство за хумор. На пръв поглед, идеята за книгата не е нищо, което да не сме чували или виждали досега. Романтично, сладко и невзрачно момиче, което преживява тежко сътресение, стига дъното, но намира вътрешните си сили и успява да изплува над ситуацията. Вкарай малко гаджета на ушки, вкарай един мъжки персонаж, който я оценява и вижда истински, се влюбва в истинското и аз, затъпи всичко с едно happily ever after и крайният резултат е един класически чик-лит. Но Емили Хенри не е случайно куче. Тя винаги намира как да вкара някакъв свеж поглед в цялата история, нова перспектива, да трансформира до болка познатите ни истории и персонажи в истински такива, в чието преживявания и душевност можем да се препознаем абсолютно всички. Какво ще намериш зад сладките и познати клишета на Funny Story? Един вечен разказ за себеоткриване и душевна устойчивост и създаване на автентични, дълбоки връзки. Както с самия себе си, така и с приятелите, така и с романтичния партньор. That's Emily Henry for you. Тотална скрита лимонка. Може би заради това на гръбнака на книгата има лимончета, знае ли човек? Нямам намерение да се впускам в детайли за образите, за химията между тях, за диалозите, за сюжета, за потока на историята или за изказа на авторката. Факта, че засягаме толкова проникновени теми като тези по-рано, трябва да ти говори доста за качеството им. Хенри винаги успява да вдъхне толкова много живот в героите си, че ти вече не виждаш думи изречения. Ти виждаш тях самите. Ти виждаш целият им живот. Той минава пред очите ти. С всичките им възходи и падения. Припознаваш се както в теговите им, така и в моментите им на сладко, злободневно, недооценено щастие. Истината е, че всеки един от нас е бил Дафни или Майлс в някакъв момент. Може би дори е бил Питър или Петра. Но не върху това ми се иска да се фокусираме. Ще ми се да обърнем внимание на нежната надежда и тихата сила, които строят от Funny Story. За поуките от тази сладка лятна книжка. За мен те са две. Първата е, че човек не трябва да търси валидация отвън. Не трябва да осланя цялото си съществуване на един единствен човек. И трябва да знае стойността си. Така никога няма да му се случи да се продаде евтино на хора, които няма да го оценят. И втората е, че няма абсолютно нищо страшно в провалите. Понякога човек има нужда да стигне до най-ниската точка в живота си, за да активира инстинкта си за самосъхранение и да започне да задава правилните въпроси, трудните въпроси, да пренареди приоритетите си като цяло и да разбере кои са наистина важните неща. В общи линии да започне да пише свои собствени правила и да играе смело по тях, без да му пука ама грам. Когато премине през тези преломни моменти, ще се обърне назад, ще погледне мрачните дни смело в очите и ще им каже: благодаря ти. Научихте ме на много. И тогава някакси, по силата на някаква вселенска магия, тези моменти се превръщат от ужасни кошмари забавни истории. Че е хубаво залеза днес. So here we are. Емили Хенри с поредната си творба, която на повърхността изглежда като сладко лятно четиво, а под нея е проникновена история за житейските цели, за истинското щастие, себеоткриването, себеуважението, устойчивостта на духа, смелостта да бъдеш себе си и смисъла в истинските стойностни междучовешки отношения. Сигурно е тотално излишно да го казвам, но все пак препоръчвам с две ръце, 2 крака и 20 пипала минимум. И нямам абсолютно никакво търпение Хенри да се изгабарка жестоко отново с мене на 22.04 тази година, когато ще излезе и следващата й книга. Стигайте толкова ляляне за сега. Ако искаш да разбереш какво още имам да кажа за тази книга, винаги можеш да цъкнеш на линка в биото и да намериш пълната, разбирай го, есеистична версия на ревюта ми в Goodreads. Каквото и да правиш, не забравяй да си милосърдечен към себе си, а защо не и към другите. And may the smut be with you.